В област Смолян най-тежко е положението в Девинско. През нощта са получени десетки сигнали за паднали дървета, камъни и свлачища по пътищата в почти цялата област. Бурята беше сериозна. Вятър, дъжд, гръмотевици. Общо взето имаше и затворени пътища, вече са проходими. Най-пострадалите са община Девини. В няколко населени места има съборени покриви. Село Михалково, Чуриково, Селче. Община Доспат, почти цялата община няма електричество, работи се в момента. Ураган помете и село Бачково. Вятър с над 100 км в час изкорени десетки дървета в района. Активизирало се и свлачище над Бачковския манастир. И в югозападната част на страната имаше силни ветрове и дъждове. Гоце Делчев също попадна в капана на бурите през последното денонощие. Най-голямът поразия се получи в градския парк. От 20 дървета, 100 годишни дървета са обърнати от силния вятър и силния дъжд. Има също така повредени фотоволтаици, съборени в две детски градини на земята от покривите. През целия ден екипи на гражданска защита и общински работници останаха на място в градския парк, за да разчистят алеите от падналите клони и дървета. Лошото време премина и през град Сърница, където са паднали десетки дървета. Доброволци се включиха в разчистването след последствията от бурята.